Стотици хора изпълниха площада в град Левски, за да чуят хитови песни на легендарния вокалист на Юрая Хип Джон Лоутън. Заедно с група БТР той участва в закриването на младежкия музикален рок-фестивал, посветен на 70 годишнината на града. Валери. Аз съм за първи път в Левски и тук днес е много горещо. А иначе публиката е чудесна, хората са много мили и нямам търпение да излеза на сцената. Концертът ще бъде добър. Музиката със сигурност сближава хората и може да ги промени, заяви прочутият музикант. Музиката е интернационална и може да променя хората и начина, по който те мислят. Но според мен това могат да направят по-старите песни, отколкото новите несъдържателни рап песни. Много хора пожелаха да си вземат автограф и да се снимат с рок-легендата. Това е една сбъдната мечта за мен. Аз да се докосна до част от историята на рок-музиката. Той е легенда. Просто легенда. Няма как кой човек да не го познава. Който е такава музика, задължително трябва да го познава. Радвам се, че все още рока не е умрял. Това е. Организаторите обясниха, че са щастливи, че музикант от такава величина се е съгласил да се включи в рок-фестивала и да обърне внимание на младите таланти в страната ни. Наистина му благодаря от сърце в личен и в служебен план и в професионален, че той се съгласи да дойде да застане на същата сцена, на която още 16 млади банди за първи път в живота си, не, но в съвсем начален стадий от кариерата си се качиха. Почитателите на рока се надяват да присъстват на подобни незабравими изживявания и в бъдеще. It's all right to give.